Основната е бронхитна пневмония съм прекарал. Да. Бронхопневмония. Дадох ти една билка да изкараш камъните от жлъчка. С меда и спеките за 3 дена. Така, олекна ли ти? Олекна, да. Защото тук имах болки тук отдолу. Да. А тези болки още на втория ден даже изчезнаха. Така. Да. Добре. Дишането почна ли да се оправи? Пак, като поемам въздух и се задушавам, да. Да. Има излива една кашлица, като поема въздух. Да. Но трябва да има някаква разлика. Има разлика, да. Не те стяга, не го стяга в гърдите, защото го стягаш много. Преди много ме стягаха гърдите. Сега не има стяга, даже имах и болки преди това. Това е 20 дена сега, не съм много време. Времето не е много. Да. Билките нали ги пиете? Билките, те са оставали. Аз ги знам. Аз ги помня. Те са 3, само едните свършиха едно пластмасово шеде. Черния дроб и шишето за алергия. Да. Едно имаше 20 грама, да го пие, какво Да, свърши. то е свършило, сега ще ви го дам. И те спия също, и тези двете шенцето за бронхите и за... Да. Добре. Ще се оправите. Няма страх.